Ученици от 10 А клас от специалността икономическа информатика на професионалната гимназия по транспорт и транспортен мениджмънт се включиха дейно в кампанията на Европейския информационен център "Осинови паметник", като боядисаха 4 от 8-те оръдия от стоманената батерея. Учениците от транспортната гимназия заявиха още през април, че ще се включат в кампанията, като осиновят големия руски паметник на връх Шипка, който се намира на изток от паметника на свободата. Това е един от предложените за осиновяване паметници от Национален парк музей Шипка Бузлуджа, който е един от партниращите в инициативата на Европа директно музей. 5 паметника от всичките 26 на територията на музея за обгрижване от доброволците предлага Националният парк музей. Всички те се намират в непосредствена близост до паметника на свободата на връх Шипка. Ние много се радваме, че успяхме да помогнем на Национален парк музей Шипка Бузлуджа да поддържа своят паметник. Ние избрахме да се грижим за големия руски паметник на връх Шипка, който включва и стоманената батерея. Провокираме нашата гордост, нашия патриотизъм да освободим паметник, защото мисля, че всеки един българин трябва да се грижи за миналото си. Какво е усещането да осиновиш паметник и какво всъщност направихте? Първата стъпка вече е направена. Ние боядисахме оръдията. Тези оръдия, които боядисахме, са пленени от руската армия. И Халюсил Паша допуска огромна грешка, като изоставя оръдията си и амунициите си, и след това руските армии именно с тези оръдия обстрелват турците. Дарина Петкова от Националния музей парк Шипка Бузлуджа ни разказа доста обширно историята на парка, както и много случки. Идната седмица друга група доброволци от 10 А клас ще продължи започнатото от съучениците им. Кампанията "Осинови паметник" се провежда във връзка с обявената 2011 година за година на доброволчеството. Ако искаме нашите надежди за изграждането на един по-добър и по-сигурен свят да са нещо повече от просто желание, повече от всякога ще имаме нужда от работата на доброволци, е казал Кофи Анан. Именно в този дух 100 милиона европейски граждани отделят от своето време и експертни знания, за да помагат на нуждаещите се и да дават приноса си за своите общности.